Аз съм си и без това спокоен човек, така че да. И не усещам никаква негативна енергия. Ако слагам така на лампата да си виси, аз го запомням как се стоеше, така се стоеше. И после на сутринта, ако гледам пак същата форма, значи няма демон в него. Хубаво лабубо си, значи си добре, бейби. Два хора, няма. Просто така стиснете много да видите. Няма нищо. Само главата му усещам. Няма нищо, няма никакъв подслушвател. Няма така. Да. Окей, пате. Няма нищо страшно. Хора, не се притеснявайте. Само това, което видях също в TikTok. Аз нямам TikTok. Той е на баща ми телефона. И аз много рядко вземам. По-добре си Instagram, защото там няма нищо страшно. Малко повече смешки има. Между другото, аз видях в TikTok, така се едно отварят и казват и един човек показва така демон. Това е най-смешното нещо. Чао хора, няма нищо страшно, не се притеснявайте, проверете го. Така че, чао беси!